На училище в условията на пандемия присъственото обучение остава. Електронно ще учат само контактните на заразените паралелки ученици, заяви просветния министър Красимир Вълчев. Когато говорим за прагови стойности, те ще бъдат прилагани на ниво община, на ниво област, но не и за цялата образователна система. Целта ни е максимум присъствено обучение. Защо за едни пациенти с COVID-19 здравната каса заплаща 1200 лева, за други 400 по-малко? Американският президент не е плащал приходен данък за 10 от изминалите 15 години, според информация на Нью-Йорк Таймс. От екипа на Доналд Тръмп категорично отхвърлиха твърденията. Добър ден! С обедните новини по света и у нас. Още учители заразени с COVID-19 и още няколко паралелки на обучение онлайн. В Габрово е и първото частично затворено училище в страната заради вируса. Въпреки увеличението на случаите, присъственото обучение остава. Електронно ще учат само засегнатите класове, стана ясно от думите на просветния министър Красимир Вълчев. В Габровското училище Райчо Каролев, където 16 преподаватели се оказаха с положителен тест за COVID, тази сутрин в класните стаи влязоха само децата от 1 до 3 клас. Междувременно продължава и тестването на непедагогическия персонал там. Първи положителни проби за коронавирус са дали две от учителките в Габровското училище, след което е тестван целият педагогически колектив. Оказало се, че общо 14 техни колеги също са положителни. От днес училището е частично затворено. 16 колеги са карантинирани. Добро състояние са. Говорил съм с тях. Те ще продължат да преподават онлайн от вкъщи. 4-ти и 12-ти клас минават в обучение в онлайн среда, така както беше миналата година. В това отношение сме направили всичко възможно учебния процес да продължи така, че все едно да няма никакво прекъсване. Тази сутрин учениците от 1-ви до 3-ти клас влизаха в училище през 3 отделни входа, а учебният процес се осъществява на групи от по 10 деца. Не работят столовата и лавката, спряне и училищния транспорт. Притеснение имам всякакви, даже не знам как се е случило всички, да не казвам всички учители да са разболени. Явно не се спазва дистанция, където трябва. Разбрахме, че има няколко болни учителя. Имаме естествено притеснение, но предпочитаме да са в училище, отколкото онлайн. От днес под карантина са и три паралелки в училище Васил Левски в Севлиево заради ученичка, която е дала положителна проба за коронавирус. Показва се, че в СИП формите, свободно избираемите предмети, има смесване на ученици. Това нещо ми обърна внимание вчера и на ръководството на регионалния инспекторат по образованието, да бъдат прекратени този вид форми на обучение, на смесване на ученици от различни класове. По данни на регионалната здравна инспекция в Габрово, през последните 3 дни епидемичната обстановка в областта се усложнява, тъй като за този период има и над 40 ново заразени. Дори при ръст на заразените с коронавирус, образователната система няма да премине изцяло към електронно обучение. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев при посещението си във Варна. При положителни проби на ученици и учители под карантина ще бъдат отделни паралелки, каквато е практиката до сега. Само засегнатите класове ще преминават към обучение в електронна среда, а училищата няма да се затварят. Разпространението на вируса в училищата е в допустимите стойности до момента, заяви министър Вълчев. Данните сочат, че едва 4 от 1000 паралелки са под карантина и основания да се затварят училища няма. Когато говорим за прагови стойности, те ще бъдат прилагани на ниво община, на ниво област, но не и за цялата образователна система. Целта ни е максимум присъствено обучение. Според министър Вълчев, средно училище Райчо Каролев в Габрово е първият случай, в който може да се говори за клъстер на инфекцията. Там 16 учители дадоха положителни проби за коронавирус. Регионалната здравна инспекция и регионалното управление по образованието обследват ситуацията, за да видим дали са носили маски, дали това е
причината, че са се заразили толкова хора, че не са носили, не са изпълнили предпазните средства. Средно на ден по 8 преподаватели дават положителни проби за COVID-19. За момента здравните власти не предвиждат масово тестване на учители и ученици. Ние имаме един нормален ръст на нормален брой процент на заболелите ученици и учители. Към вчерашна дата учителите в училищата, които са заразени, са 68 констатираните случаи. Без тези 16, като ги добавим, стават 84. След направените промени в закона за висшето образование, възнагражденията на ректорите на университетите ще зависят от изпълнението на поставените им цели. Издадат правилата за възнагражденията на ректорите. Вече няма да зависи само от тяхната преценка или от тяхното чувство за благоприличие. Във Варна министър Вълчев откри ремонтираната сграда на Варненската търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Ние сме като едно семейство с Цветанов след 20 годишен брак и сме се разделили. Така премиерът Бойко Борисов коментира отношенията си с Цветан Цветанов, който вчера учреди партията си. Премиерът е на посещение в Ловеч, става ясно от видео, публикувано на фейсбук страницата му. Борисов бе удостоен с орден от Ловченската митрополия заради помощта към църквата в града. С него е и заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. След като разгледа катедралния храм Свети Свети Кирил и Методий, Борисов посети местни предприятия. Там той обсъди мерките в помощ на бизнеса по време на пандемията. Вие смете, това е едно семейство с 20 годишен брак, сме се разделили. Той си има ново семейство. Примерно останаха деца. Присъствието и с тържествена реч на министъра на отбраната Красимир Каракачанов, първокурсниците, курсанти от Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски, Долна Митрополия, положиха клетва и откриха новата учебна година. След официалната част Каракачанов коментира и въпроса за оставката на правителството. Аз мисля, че отдавна не се коментира подобен вариант и не е дневен ред. Промяна на състава на кабинета от сигурност. Не, в последните седмици не сме обсъждали подобно нещо. Очаква се Върховният административен съд да излезе с решение по казуса с кмета на Благоевград. От това дали съдът ще потвърди решението на Общинската избирателна комисия за прекратяване пълномощията на Румен Томов, зависи дали ще има нови местни избори в общината. Ако това се наложи, те ще бъдат насрочени в края на тази или в началото на следващата година. Миналата седмица Конституционният съд окончателно реши, че разпоредбата от закона за местната власт, заради която избрания Румен Томов бе отстранен, не противоречи на Конституцията. Румен Томов не беше заличил търговската си фирма в законовия срок 30 дни след провеждането на изборите, заради което сега може да бъде отстранен от поста кмет на община Благоевград. Очакваме възобновяване на производството пред Върховен административен, където, разбира се, ние като Общински избирателна комисия ще присъстваме. Ще присъства и господин Томов или негов представител. Чакаме решението на Върховна инстанция, след което, в зависимост от изхода на това дело във Върховен административен съд, ако бъде потвърдено нашето решение на Общински избирателна комисия, Румен Томов ще изгуби своите пълномощия като кмет окончателно и ще бъде избран временно изпълняващ длъжността кмет, който ще ръководи общината ни до провеждане на избори. Отрицателни са пробите за алкохол и наркотици на шофьора, прегазил 2-годишно дете на паркинг на търговски център в София. Най-вероятно до инцидента се е стигнало, защото детето е попаднало в мъртвата зона на видимост на водача. С подробности от мястото на инцидента сега включваме репортера ни Иво Никодимов. Здравей, Иво, как се е стигнало до този нещастен случай? Здравейте, случаят се е развил тук на този паркинг, в тази зона, където виждате и в момента има паркирани микробуси, които зареждат търговските обекти с тока. Детето, което е на 2 години и 8 месеца, е било тук заедно с баба си и дядо си. Те са го довели, за да му купят дрешки за предстоящия есенно-зимен сезон. Детето се е държало плътно за ръката на дядо си, но в един момент се е отскубнал от нея и започнал да тича из паркинга, когато пък за нещастие микробус, който е зареждал с стока търговски обект, е тръгнал на заден
за да излиза от паркинга и детето попада под гумите на автобуса. Буквално секунди не са стигнали на дядото, за да може да дръпне детето и да го спаси. За около 3 минути е пристигнал медицински екип тук на мястото на инцидента след подаването на сигнала, но за съжаление лекарите само са констатирали смъртта на детето. Шофьорът има няколко санкции и наложени глоби за нарушения, но в една изключително дълга кариера зад вулана, които всичките е платил. Както и ти каза, Юлия, пробите за алкохол и наркотици са отрицателни. Образувано е досъдебно производство. След като бъдат готови експертизите, най-вероятно на шофьора ще бъде повдигнато обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост. Един наистина трагичен случай, който така води до извода, че когато сме деца, трябва да бъдем особено внимателни, защото всичко може да се очаква от тях като реакция. Да, благодаря ти, Иво. Никодимов, по случая с прегазаното 2-годишно дете на паркинг в търговски център в София. Скандална разлика в заплащането от здравната каса за пациенти с COVID-19 разкрива управителя на белодробната болница в Благоевград. Заради големия брой заразени у нас, много от тях се лекуват във вътрешни отделения или в специализираните белодробни болници в страната. На инфекциозните отделения обаче се изплащат по 1200 лева за пациент, а на останалите 400 лева по-малко. Защо? Подробностите в репортажа. Управителят на белодробната болница в Благоевград, доктор Петър Георгиев, ни показва снимка на 68-годишна жена, която има COVID, пневмония и съпътстващи заболявания. Ако тя беше лекувана в инфекциозно отделение, то здравната каса щеше да изплати на болницата 1200 лева за лечението й. Белодробната болница обаче получава доста по-малко – 766 лева и 70 стотинки. 33% е нагоре. И разликата за едни и същи болни, които са с еднакви тежки заболявания, и не виждам защо на едните ще плаща повече, а на другите по-малко. Частният случай не е важен, категоричен е доктор Георгиев. Проблемът е на национално ниво, защото са засегнати десетки, дори стотици терапевтични и пулмологични отделения в цялата страна. При нас конкретно за август 21 ще кажа, това са 9000 лева. Не е много. Не е много, но за нашата малка болница е много. И за септември ще се очертаят още толкова, ети 18 000 лева. Аз си платя отоплителния сезон с тия пари. Така че парите са много. На някой може да ви се виждат малко. За мен са много и за такива болници от нашия мащаб са много. Документално по здравните пътеки нарушения няма, но защо на практика се изплащат толкова различни суми за пациентите с COVID-19? Изпратихме запитване и до здравната каса. Вече тече проверка по сигнала. Болниците у нас имат достатъчно ресурси, са много по-подготвени от началото на епидемията от коронавирус. Това каза в студиото на Денят започва Михаил Окулийски, представляващ Световната здравна организация у нас. Притеснително е, че много хора в България се отнасят скептично към епидемията от COVID и че мерките се политизират. Той оцени като добра идеята ежеседмичните брифинги да бъдат върнати, за да могат всички да имат достъп до информация. Предстои среща с здравния министър, на която трябва да се вземе решение дали България да участва в механизма COVAX за подпомагане разпространението на ваксината срещу болестта, когато тя бъде готова. България стана една от страните, които чрез механизма на Европейския съюз ще се опита да достигне до тези, мисля, че в първия момент са заявени 2 милиона дози. Има възможност и един механизъм, който се казва COVAX на Световна здравна организация, паралелно България да бъде част от него, и се надявам Министерството да вземе подобно решение, за да са гарантирани всичките възможности за достигането бързо до ваксина. А днес данните за разпространение на коронавируса в страната показват 58 са новите случаи при направени 1103 PCR теста през последното денонощие. Това означава, че 5% от изследваните са заразени. Излекувани са 16 души, а жертвите на щама са 7, сочат данните на единия информационен портал. В световен мащаб броят на жертвите на опасния вирус надхвърли 1 милион. COVID-19 е засегнал над 33 милиона души по света, но положителната новина е, че към днешна дата оздравелите са повече от 22 милиона. Най-широко е разпространението на вируса в Латинска Америка, а иначе държавите с най-много смъртни случаи са Съединените щати с над 204 хиляди, Бразилия 141 хиляди и Индия, където се очаква скоро да надхвърлят 95 хиляди. Гърция съобщава за първа жертва.
вълната на вируса в бежански лагер, от днес в Русия влизат в сила нови по-строги мерки срещу разпространението на заразата. Най-малко 32 души загинаха, десетки са ранени при продължаващите втори ден сблъсъци между Армения и Азербайджан за Нагорни Карабах. Двете бивши съветски републики от години спорят за подкрепения от Армения регион. Армения и Азербайджан на ръба на война. Тлеещи от началото на 90-те години конфликт за Нагорни Карабах ескалира с нова сила този уикенд, след като през изминалите 4 години ситуацията в района изглеждаше привидно спокойна. При сблъсъците от изминалото денонощие са загинали хора и от двете страни, сред тях и цивилни. Арменският президент Никол Пашинян заяви, че е възможно в Южен Кавказ да започне война. Според Арменското министерство на отбраната, Карабах е бил подложен на въздушни и ракетни удари от страна на Баку. Позицията на Азербайджан, арменските сили са първите открили огън, а техните войски са предприели контрнастъпление. В части от страната е обявено военно положение. През изминалите часове Баку съобщи, че си е върнал контрола върху няколко окупирани от Армения селища. Това са земи, които повече от 30 години са окупирани. Днес Армения отново откри огън срещу цивилно население. Нашата армия извършва операция по освобождаване на тези земи. Етническите арменци в Нагорни Карабах обявиха независимост след разпадането на Съветския съюз през 1991 година. И до днес обаче тази територия остава непризната република и е повод за взаимни обвинения и напрежение между Баку и Ерван. Международната общност призова за незабавно прекратяване на сблъсъците и за деескалация на конфликта. И към новините от Беларус, където над 100 000 души излязоха да протестират срещу президента Александър Лукашенко. Само в Минск демонстрантите са били повече от 50 000 души. По официални данни, по време на вчерашните протести има около 200 арестувани. Полицията е използвала сълзотворен газ и шокови гранати срещу хората. Кадри, разпространени в социалните мрежи, показват още, че лютив спрей е пръскан директно в лицата на някои протестиращи. 50 дни след изборите за президент, Александър Лукашенко отказва да се оттегли. Той спечели вота с над 80% от гласовете, но както опозицията в страната, така и Европейският съюз не приемат изборните резултати. Ситуацията в Беларус ще бъде и сред темите на отложената за този четвъртък и петък среща на върха в Брюксел. Американският президент Доналд Тръмп не е плащал приходен данък за 10 от изминалите 15 години. Информацията е на вестник New York Times, които са се здобили с данъчните му декларации за изминалите две десетилетия. Твърди се, че той е платил $750 на федералните власти през 2016, когато стана президент, а година по-късно още толкова. Каква беше реакцията на самия Тръмп, вижте. Седмици преди президентските избори Доналд Тръмп попадна в нов скандал. По думите му, изфабрикуван. Разследване на вестник New York Times твърди, че през изминалите две години магнатът президент е платил едва $1500 данъци в страната си. Изданието е получил данъчните декларации на Тръмп за последните 20 години. Справката сочи, че за първите две години от мандата му в Белия дом той е получил $73 милиона от дейности в чужбина. Сред тях голф игрища в Шотландия и Ирландия. И докато през 2017 в Индия, например, Тръмп е платил над $145 000 данъци, а в Филипините 156 000, то сумата в Съединените щати е по $750 годишно. Това са фалшиви новини, абсолютно измислици са фалшиви. Минах през същото и преди 4 години. Платил съм си данъците и скоро ще видите декларациите ми. В момента тече проверка. Доналд Тръмп е единственият президент в изминалите 40 години в американската история, отказал да декларира публично своето състояние. Междувременно, удар срещу администрацията на Тръмп и от федерален съдия от Вашингтон. Часове преди да влезе в сила забраната за китайското приложение TikTok, съдебните органи отмениха президентската забрана. Обяснението на съдията взел решението. Войната между Тръмп и TikTok е водена едностранчиво и от китайска страна не са имали възможност да докажат дали извършват шпионаж в полза на Пекин или не. И отново към новините от нашата страна. Лидерът на Атака Волен Сидеров бе извикан днес в Трето районно управление на полицията, за да му бъдат връчени предявени материали по обвинение. Пред медиите той съобщи, че са му повдигнали три обвинения. Те са свързани с призивам от телевизионен ефир хората да отидат на църква на Великден, когато страната ни беше в извънредно положение заради коронавируса. Сидеров коментира, че е очаквал позиции на Светия синод и на първите в държавата по неговия казус, но такива не получил. По негови думи обаче,
получило съпричастност от над 2 милиона българи. Днес говорим много за върховенство на закона. Всички го искаме, върховенството на закона. Но не е ли най-върховен Божия закон, който казва не прави на другите това, което не искаш да правят на теб? Казвам го на хората на властта. Добрата новина е, че все повече българи вече озряха, готови са да се преборят за върховенство на закона и за една държава, в която управлението, властта няма да се опира на репресии, а на отговорност. От днес движението по Сарайския мост в Русе е затворено заради ремонт. По съоръжението минава трафикът за София и източната промишлена зона на града. Мостът обаче не е ремонтиран, откакто е построен преди повече от 50 години. Огромни пукнатини по основите на моста и наводняване при всеки дъжд наложиха спешния ремонт на съоръжението. Ще бъдат подновени настилките, гредите, фугите ще се запълнят, ще се монтира ново осветление. Инвестицията е за близо 2 милиона лева. Трафикът ще се пренасочи по обходен маршрут. Като е направена организация на движение на градския транспорт, който ще има достъп до единия и до другия край на моста, по Стефан Стамболов и спирката на Сент-Уан. За рамките на града това е незначителна промяна. Заключението на специалистите е, че мостът не е опасен. Затова за момента ще се пускат само пешеходци, които също недоволстваха за състоянието му. Състоянието е много плачевно. Такова нещо го няма и в Албания. Ами то всичките пътища в България са така. Надявам се поне като почнат ремонта да го довършат. Въпреки че за ремонта са предвидени 4 месеца, от общината се надяват той да приключи предсрочно, стига времето да позволи. Повишени мерки за безопасност в училищните столове за хранене заради ситуацията с коронавируса от Агенцията по храните обявиха, че засилват проверките и контрола. В Пловдив повечето училища са предпочели кетеринга. Наш екип посети едно от малкото училища в града, където се готви на място. Близо 100 деца обядват всеки ден в стола на училище доктор Петър Берон. Свалят маските единствено докато се хранят. Дежурен учител следи за дистанцията и личните предпазни средства. Влизаме по групи, всеки клас е в една група и всички са с маски и ползваме прибори за еднократна употреба. Това, което ми харесва е, че винаги се напомня мието на ръцете преди влизане в стола, има вода, има спун. Това е уредено добре. Помещенията се дезинфекцират 4 пъти. Заради коронавируса не е имало промени в менюто, но разходите за препарати и пластмасови прибори са за сметка на наемателите. Услугата се оскъпи близо 20 стотинки върху купони. При началото на учебната година имаме редовни проверки дали се спазват изискванията, дали разполагаме с дезинфектанти, топла, течаща вода. За сега не се очаква цената на купоните да бъде повишена. И отново към Пловдив сега, защото там започва 18-то издание на фестивала Пловдив чете, организиран от едно от местните издателства. Книжният форум ще продължи до 4 октомври. Какво да очакват пловдивчани и гостите на града, ще ни каже Таня Матева, която вече е на пряката ни линия. Здравей! Здравей! Фестивалът Пловдив чете е дългочакан фестивал. Това е така, защото заради пандемията от коронавирус той беше отложен от юни за септември. Началото на фестивала поставя алея на книгата. Както може да видите зад мен, тук се представят 50 български издателства. Новото е, че има специално поставени пейки. И то не какви, а под формата на букви. Програмата на фестивала е изключително богата. Какво предстои? Чуйте! Една седмица, 40 събития ще гостуват имена като Георги Господинов, Христо Карастоянов, Неда Антонова. Толкова са много имената. Светозар Желев, Владимир Левчев, даже това е нещо ново в програмата. Имаме няколко изложби. Препоръчвам да се разгледат в Дома на киното, в Народната библиотека, посветена 170 години Иван Вазов. Официалното откриване на фестивала Пловдив чете ще бъде утре от 19.30 на Античния театър. Тогава ще бъде връчено отличието Орфея Венец за най-добри постижения в съвременната поезия, както и златна четка за най-добро художествено оформление на книга. Така че, който желае, нека да дойде в Пловдив чете.
Благодаря ти, Таня Матева, за началото на фестивала Пловдив чете, а се очаква съвсем скоро да бъде открита и програмата на Ролан Гарос Акцент Цвети Пиронкова, нали така, Илия? Здравей, Юля, точно така. За съжаление, матчът на Цветана Пиронкова срещу Андрея Петкович не може да започне поради неспирния дъжд в Париж. Важно е да знаете обаче, че веднага щом срещата има своето начало, може да я гледате пряко по БНТ-3, а всички новини от Ролан Гарос ще разберете на живо от Париж след малко в спортната емисия. Ще ги очакваме. Благодаря. Преди това да напомня на нашите зрители, че още новини могат да открият на сайта bntnews.bg, в мобилното ни приложение, последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни, приятен и хубав ден. Довиждане!